говорим за изследването в асансьорите. Например, 5 човека са скачили в един от модерните асансьори, дето не би трябвало да спре. Точно между етажите асансьора спира. Хората се чудят какво ще правим, паника, сълца, няма да имаме какво. Женичките тичат, но те просто трябва да се успокоят и да натиснат бутона, който е за тях. А вместо това си говорят за тъпи неща и се чудят какво да правят. Аз им предлагам решение. Да се ебат. Сега сериозно. Някои си говорят да закускат, други си говорят какво са правили в Кенефа. На кой му пука какво са правили в Кенефа? Други пък си говорят за гаджетата. Или къде са ходили през нощта. Или каква жена са вкарали в леглото. Блондинка! Всеки може да я вкара в леглото. Дори аз, а пък съм на 11. Защото единствен въпрос. Защо хората, когато са заседнали в някъде, не виждат очевидното решение за избавление за всички твоите проблеми? Бутонът който е под всички цифри и пише помощ и е червен. Те се говорят за тъпи неща. И най-накрая един от умните хора на тъпия асансьор се сеща защо да не натиснем шибания бутон. Защото другите са прости и не щат да го направят. Един гениален човек да шибан асансьор. Един претъпкан шибан асансьор. На мен нищо едва не ми се случи. А един път също заключих Кенефа. Това не е важно. За сега от мен чао, това е първия ми клип, но ще качвам още много.